Скъпи приятели, отново сме с вас заедно в молитвени размисли. Господ днес ни напомня как да бъдем и разумни, и незлобиви. В Матей 10 глава Исус подготвя апостолите как успешно да споделят с хората истината за Божието Царство, в което човек може да влезе с покаяние и вяра в Царя Христос. Матей ни представя това в стих 16. Ето, аз ви изпращам като овце посред вълци. Бъдете разумни като змиите и незлобиви като гълъбите. Изпращайки 12-те апостоли да проповядват Божието царство, Господ им дава своите пълномощия. Облича ги с особена власт и божествен авторитет. Те вече сами могат да прокламират покаяние и вяра в Христос сред хората. Идете и проповядвайте така. Небесното царство наближи. Царят е сред нас. Пригответе се да го посрещнете. Христос предупреждава своите ученици и за предстоящо преследване. Затова те трябва да бъдат смели. В 18 стих. Пазете се от хората, защото ще ви предават на съдилища. Ще ви бичуват. Ще ви изправят пред и царе заради мен. Така ще свидетелствата за мен и на тях, и на езичниците. Тоест, подгответе се ще има противопоставяне на Божието Слово и Царство. На първо място Господ очаква всички ние, дори и Неговите ученици днес в 21 век също да бъдем мъдри, за да можем да се пазим, когато сме сред обкръжение на неприятели. При това Господ ни получава да бъдем. И с благороден дух, който е настроен на Неговия божествен и превъзходен дух. А това е новата ни духовна природа, която е чиста и нежна и незлобива, както са гълъбите. Господ продължава да ги мотивира и да ги предупреждава. Ако някой открито заяви пред хората, че вярва в мен, и аз ще заявя пред своя небесен Отец, че този човек ми принадлежи. Но всеки, който се отрече от мен пред хората, ще се отрека и аз от него пред своя Баща в небесата. Историята на религиозното преследване започва още от падението на Адам. Четем как в първото семейство. Кайн уби праведния си брат Авел, защото му завидя, че Бог прие неговата жертва. Виждаме каква жестокост съдържат преследванията на християните. И днес сатана продължава да подстрекава хората да се стремят към завладяване на умовете на другите. А целият този стремеж на врага на човека е насочен към бунт и противопоставяне. На Божията воля. Дори Христос бе осъден и умря като жертва на искането на тълпата, подстрекавана от религиозните предръсъдаци на еврейските лидери. Цялата история на християнството в нея винаги е имало Божии деца, които са понасяли и страдания за вярата си. Всеки ден можем и днес да прочетем в интернет за преследването на Божиите овце. Които живеят сред обкръжение на жестоко малтретиране, ограбване, страдание и болка. И логично е да си зададем въпроса: защо светът не възприема Божественото учение? Човекът и днес си търси своята независимост от Бога, бяга от отговорност от Бога за живота си. Нека се запитаме и ние: защо ми е трудно да възприема вярата в Христос? И да живея според Божиите стандарти. Та Бог е моя баща. Той е най-добрата ми естествена среда, в която аз мога да съществувам и да бъда пълноценен. Какво ми пречи да се върна при Бога? И още един момент за размисъл откриваме. Предупредени сме, че у нези, които изоставят Бога, за да спасят живота си, ще бъдат изоставени от Него. Като търсят спасение, начин на земния си живот, отстъпвайки от истината, по такъв начин те ще загубят вечния си живот. Както по времето на Христа, така и днес, мнозина измислят всевъзможни причини за извинение на своето непослушание към Бога, в стремежа си да спечелят благоразположението на хората, а не на небето. И нека знаем, колкото по-голямо е влиянието за добро на даден човек, управляван от Святия Дух, толкова по-решителен ще бъде врагът да го преследва. Но Бог ще почете онези от нас, които го обичат и искат да станат съучастници в изграждането на Христовото царство на земята. Дори и това да е трънлив път за понасяне на страдания за Христос. Остава отворен още един въпрос. Защо Христос изпраща Неговите овце в средата на вълци-грабители? Човешката логика казва, че не е разумно Христос да излага на такава голяма опасност Своите служители, които са напуснали всичко, за да Го последват. Но знае Бог, колко голяма е славата за овцете Му във Великия ден? Колко висока ще бъде отплатата за страданията? както и наградите в живот или в смърт. Христос е с нас, името му е над нас и Неговата неограничена мощ ни обкръжава. И когато се подчиняваме на Исус и проповядваме Неговата спасителна, добра вест, Той ни обещава да ни защити. Но трябва да сме пълни и с Неговата божествена мъдрост. Да, съществуват опасности. Но Господ владее над всичко и ние се доверяваме на Него. За да бъдем успешни, Христос ни дава ценни съвети, как да побеждаваме в средата на този изгубил Бога свят, който е изпълнен понякога и свълци. Мъдрост е да обмисляме пътя си, това винаги е полезно, но най-вече в случай на бедствие, на преследване, на скръп и страдание. В такива ситуации Христос очаква да бъдем и не злобиви като гълъбите, да не стоим в огорчение, но да обичаме и да прощаваме, да вършим добро с мек и кротък дух, също като Него. Исус изпраща и днес своите овце в жестокия свят, да чрез Христовата любов да се намерят изгубените. За това от нас се изисква и мъдрост, и духовно осъзнаване, че докато сме вдъхновени да вършим Неговата работа, може да преживяваме и отхвърляне, дори и гонение. Някой от апостолите свидетелстваха пред римски управници и местни царе за името на Господ Исус Христос. И Господ продължава наставлението си. А когато ви предадат, не се безпокойте как или какво ще кажете, защото това ще ви се даде в същия час. Какво ще кажете? Защото не сте Вие този, който ще говори, но духът на Вашия Отец на небето, който говори чрез вас, той ще ви каже как да преодолявате страха от враговете за Христа, как да се молим за тях, Святия Дух ще ни води и ще ни отешава в страданията ни. И изпълнени с божествена любов и благост, ние можем да устояваме твърдо във вярата и Господ да бъде прославен. Трябва да помним думите на Господа. Който устои до край, той ще бъде спасен. Приятели, нека да бъдем смели и мъдри свидетели за Господа и Неговото Царство. До следващата ни среща. В кратки молитвени размисли.